Здравейте, приятели, абонати и гости на нашия канал «Хайде да плетем заедно». Днес искам да ви запозная с мъжкия вариант на този модел търлъчки. Номерът, който ще плетеме днес, ще бъде номер 43 до 45. И бримките, на които ще започнем, ще бъдат 58 на брой. Аз ще използвам обръч, който е 3,5 мм и 80 см му е дължината. Отново ще използвам прежда Нако Бомбон Класик, която е със следните параметри: 100 грама, 200 метра. Начина на нанизване ще е този. И сега, както ви казах преди малко, трябва да нанижим 58 бримки. До тук са 2. Четири. Шест. Осем. Десет. Дванайсет. Четиринайсет. Шестнайсет. 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58 бримки са вече на моята игла. Обръщаме и започваме да плетем лицев опаков, лицев опаков 3 реда. Лицев опаков, лицев опаков 3 реда. Това си го вземаме.
лицево, опаково, три реда нагоре. Моите три опаков лицев редове са вече готови и сега ще плетеме три опакови редове. Три опакови редове. Аз съм на лицевата страна и започвам да си плета трите опакови редове. След като направя три опакови редове, ще плета два лицеви и третия лицев ще прибавя белия цвят. Ето опаковия. След като направя моите три опакови редове, ще плета тези два лицеви и третия лицев ще го мина с бял цвят. Три опакови, два лицеви, трети лицев с бял цвят. Моите три опакови редове са вече готови и съм направила моите два лицеви. Сега е време да прибавиме белия цвят, като започнем първо с един бял лицев и тогава ще направим три опакови бели. Ето така. Взимам си бялото. Тук си притискам сивия цвят и започвам да си правя третият ред, който от тази страна е лицев, с бялото. Едновременно с това ще си вкарам остатъка от преждата, за да не ми пречи. Другата част ще си я изрежа и продължавам. Ето, вкарвам си бялото. Ще обърна на лицевата страна и ще започна да правя три опакови бели редове. Почти още малко ще завърша. Това винаги в лицево. Обръщам на лицевата страна и започвам да правя моите три опакови бели редове. След като ги направя, аз отново ще направя два лицеви сиви, на третия ще прибавя лице в черното и ще направя и три
опакови с черно. След това ще ви кажа какво трябва да се направи. Моя и черният вече ред, трите реда в опакуло са готови. И сега ще ви кажа какво трябва да се направи. Обръщаме на опаковата страна. Аз съм си срязала конеца. И ще плетем 22 бримки. По този начин, за да не прекъсвате сивия конец, повтарям, така хващате, вдигате. Изплитате. Втори. Остатъчната прежда започвате да си я прибавяте. И трябва да плетем 22 бримки на брой. Това, което е хартисало, ще се изреже. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22 бримки. След това издърпваме иглата и плетем 14, които ще са тези 14 средни бримки. Тези 14 средни. Продължаваме си. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 бринки. Това са нашите средни. Издърпваме тази игла, обръщаме на лицевата страна и сега ще плетеме 3 реда лицево, 3 опаково. 3 лицево, 3 опаково. Докато направиме 6 тройки опакови. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значи казах ви, ето, единия лицев е готов. Втори лицев. Обръщаме. Плетем си го до края така. Крайния го вземаме винаги в лицево. Обръщаме на лицевата страна. Ето ги. Нашите три лицеви са готови. Започваме да правиме опаковите. 6 тройки опакови. Ето, започнахме първият
обръщаме. Продължаваме да правиме опак увода на лицевата страна. Виждате как се получава. Правиме и третия ред опаково и ще редуваме с лицево. Ето го. Така трябва да направиме 1, 2, 3, 4, 5, 6 тройки опакови и ще ви кажа какво трябва друго да се направи. Моите 6 тройки опакови са вече готови. И сега обръщам на опаковата страна и ще ви кажа какво ще правим. Плетем си един опаков ред. Освобождаваме тази игла, издърпваме я. Ето така. И сега ще вземем друга допълнителна игла и започваме да нанизваме от тази страна бримки. По този начин. Една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 бримки нанизваме на допълнителната игла. Изплитаме си в опаково редът до края. Обръщаме и минаваме реда в лицево, пак от край до край, плюс допълнителните бримки. Плетох си в лицево до тук и сега ще трябва да нанижа отново 18 бримки от тази страна. Взимам си допълнителна игла и започвам да нанизвам по този начин.
Една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсе, дванайсе, тринайсе, четирнайсе, петнайсе, шестнайсе, седемнайсе, осемнайсет бримки са нанизани от тази страна. Продължавам с лицевото и веднага ще прибавя белият цвят. За да започна да правя шарките. Ето, нанизано е вече и от двете страни. И сега започвам да правя тази бялата шарка. След това си плета лицевите, прибавям черното, отново ще плета лицеви, ще прибавя три сиви и тогава ще ви кажа какво трябва да се направи. Повтарям, плетеме три опакови бели лицевите, три опакови черни лицевите и три опакови в сиво. Повтаряме процедурата, която ви казах, че се прави е тук. Аз съм вече готова с моите опакови редове, бяло, черно и сиво. Изкарала съм си и един ред до тук и сега ще ви кажа какво трябва да се направи. Обръщате, като последният не съм го изплела, а съм го оставила, защото ще го взема по този начин, за да почвам да сформирам стъпалцето. Това ще го правиме, което ще ви покажа, докато от двете страни на иглите останат по 7 бримки. Ето тази крайната и първата я взимам 2 в 1. Обръщам и се връщам обратно в опаково. Докато стигна до 14-та бримка, нея и първата от реда ще ги взема 2 в 1. Ето, това е 14-та ми бримка, нея и тази ще ги взимам в 1 и ще обърнем. Това нещо ще правим, докато изчерпаме бримките и останат по 7 на двете игли. И тогава ще ви покажа как трябва да си направите стъпалцето. Ето така. Тази и тази. Две в едно. Обръщате и продължавате, докато в този край останат 7 бримки и в този край също останат 7 бримки. Ето това се е получило и от тук остават 7 и от тази страна 7 бримки, както ви казах. И сега ще започнем да оформяме петичката. Днес ще я оформим по този начин.
остават две бримки и една от тази страна, ще ги вземеме три в едно. Обръщаме и по същия начин. Докато нулираме бримките изцяло. Ето, една, две и тази, три в едно. Обръщаме. Това ще правим, отново повтарям, докато нулираме всичките бримки. Ето. И обръщаме и отново ще правиме това нещо в другия край. Аз нулирах моите бримки, оформи са и петичката от тези двете страни. Оставих малко по-дълъг конец, една игла и започваме да зашиваме от тази страна и нашето търлъче вече е готов. Аз зашивам по този начин. И както е така, после само издърпвам си конеца малко по-силничко, ето така, и продължавам по същия начин да си го шия до края. Като после само издърпвам конец. Ето вижте както е тук. После само издърпваме и нагаждаме лентичките да са една в друга. Нашите търлъчки вече са готови. Ако ви е харесало нашето видео, моля да се абонирате за канала Хайде да плетем заедно, като натиснете бутона subscribe или абонамент, натиснете лайка и камбанката, за да не пропускате всяко следващо наше ново видео. До нови срещи, скъпи приятели!